Твой ден продължава. При мен са пиар експертът Максим Бахари, експерт по политически комуникации, професор Росен Стоянов. Здравейте, радвам се да ви видя. Добър ден. Добър ден. 10 ноември няма нищо за празнуване, точка. Това е един от статусите, които срещнах днес в Фейсбук и така, като своеобразна провокация отправям към вас. Съгласни ли сте с това твърдение? За сигурност тази публикация е свързана с актуалната политическа обстановка и едно намигване. Има много за празнуване. Защото минаха едни 34 години, в които в крайна сметка на България стана друга планета, не друга държава. С всичките косури, с всичките огромни очаквания, които имаме и които не са се случили, с големите надежди, но аз като се върна 34 години назад, без един ден, и като си спомня каква гигантска енергия имаше в цялата държава, всички нас, какви огромни очаквания имаме, имаме свободен пазар, имаме свободни медии, имаме частен бизнес, можем да просперираме, ако работим много, честно и почтенно, че по-повече от това. Да, имаме и, разбира се, несигурна политическа ситуация, сглобки, коалиции, некоалиции и всякакви такива нови термини, които се появиха. Обаче това си е вреда на нещата. Преди като ги нямахме, беше много скучно. Професор Стоянов? Като че ли свободата е състояние на духа. Не е нещо абсолютно буквално, не признава граници. Да, преди 3-4 години онзи символ на разделението на света, именно Берлинската стена, падна. Но може би някои от нас останаха там, където си бяха. Не понечиха да прекрачат, да отидат отвъд, да видят онова, което беше забранявано, мечтано, да го опознаят, да им хареса или да не им хареса. Останаха си в миналото. И когато говорим за този преход, дали е завършил или не, когато го оценяваме, със сигурност трябва да винаги да си припомняме и да отбелязваме датата. Не по този начин, по който отбелязахме 9 септември, имам предвид, преди 89-та година, но трябва в нас да запазваме не само спомен, а памет. Замислих се за онези, които не са се усмирили, казвате вие, да минат отвъд и да опознаят всичко това, което е било забранявано. Тази част от обществото ни, аз не се наемам да кажа дали е голяма или малка, но тази част от обществото ни пречи ли, за да се случват и реализират и възприемат днес и политики, и позиции, и съобразен начин на живот, който се води. Не виждам нищо лошо в това. Важното е, че имаме вече избор. И много хора имат възможност да избират. Дали да останат преди 89-та година в душите си, в мислите си, в главите си, в действията си. Дали да бъдат по-модерни, по-иновативни. Обществото ни стана шарено. И от сивия цвят, който имаше, без да абсолютизирам, разбира се, защото имаше и много готини неща в онези години, и особено начина, по който ние комуникирахме помежду си, как се разбирахме с приятели, с компании и всички тези спомени. Но пък сега живота е много по-шарен и аз в никакъв случай не бих упрекнал и за секунда човек, който е останал... По-свободен, може би. Живота неимоверно сега ще ви кажа, сега е свободен, не по-свободен. Да. В сравнение с онези години. Но ако някой е решил да си остане в сърцето си преди 89-та година, харесва му тази уравновиловка, която имаше, харесва му това натегачество, което така беше доминиращо в обществото, той е свободен да избира. И аз уважавам тези хора. Важното е, че има една друга група от хора, които създават различен продукт, изпращат различни послания към обществото, хеле пък в моята сфера, в бизнеса. Добре. Професор, допълнете, за да минем в конкретиката вече на политическата обстановка. Съгласен с колегата. Той много така интелигентно, думам ти дъще, казва на някои хора къде са и кое е доброто и кое е лошото всъщност. Несъмнено едно. Времето минава. Времето е на младите. Бъдещето на младите. Унази носталгия по младостта, която все още единственото като че ли основание е някой да нарича времената преди 89-та добри времена, отминава и с тях самите.
Затова наистина трябва да гледаме в перспективата, наистина трябва да държим ръката си на пулса на съвременността и да се съобразяваме с всичко, което динамично се случва около нас и да бъдем вътре в него. Сега, актуалната политическа обстановка след изборите безспорно позиционира въпроса за това как върви комуникацията между не партньорите или партньорите във властта, не коалицията, коалицията с глобката и така нататък, мнозинството в парламента. Имаме ли кардинален проблем, който създава сериозен риск от счупване на стабилността на управлението в момента? Тази комуникация, доколкото всички виждаме, върви чрез медиите. Не е чак толкова да. Директна, не е чак толкова задочно, конкретна. Да. Преди много време, месеци, точно в това студио си говорихме на тази тема и аз наистина съм привърженик на това всеки път, всяка седмица, всеки вторник, сряда, който ден си изберат, да има среща между тези хора, имаше които в момента такава заявка, са в властта. Тази среща, ако бъде публична или да бъде дадена възможност на журналисти да присъстват още по-добре, вместо да си говорят през медии. Но от друга страна не виждам някакъв голям риск, защото това са хора, които съзнават, че ако в момента нещо се счупи или отидем пак на избори, или пак падне правителство и няма възможност то да бъде подменено с друго, тогава имаме много по-лошия вариант. Отново влизаме в безкрайната въртележка на служебните правителства, срещу които категорично съм против от още първия ден и смятам, че това е абсолютно излишна институция. Влизаме в тази въртележка на избори, на договорки и при същите резултати. И съм сигурен, че хората, които в момента управляват, особено двете големи политически сили, ГЕРБ и Продължаваме промяната, го разбират това нещо и си казват, окей, нека се караме помежду си, обаче да пазим къщата. Съгласен ли сте, професор Стоянов, пази ли се къщата взаимно от двете страни, независимо от задочния диалог? Стабилност няма, но устойчивост има. Добре. След тези миналите местни избори, отново всички бяха спечелили. Аз обаче имам една по-друга интерпретация на случилото се, като че никой не загуби. Или не загуби толкова, че да му даде основание да иска кардинална промяна в това крехко съглашение, или както те искат да си го наричат, което се крепи с всички сили. И най-вече на базата на предполагаеми огромни компромиси с електоралната основа и с делегираното от избирателите доверие и съответно задачи, с които предварително настоящите представители на българите в парламента дойдоха в него. Променят се в крачка много от политиките, които бяха заявени като основни водещи, заради които хората подкрепиха един или друг. Правят се движения в пространството, които не отговарят на профила на конкретни партии, десни и леви, вече се объркаха. Размито ли е нещата. Вече това да, но определение? Може би го предполага изискването на конюнктурния политически исторически момент. Ние отдавна в България наблюдаваме леви партии, които взимат десни решения и обратното. И отдавна си мисля, че тази идеология или политическа окраска или насоченост са се размили във времето и в крайна сметка най-важното е да има стабилност. Още повече има две много сериозни войни, които не са чак толкова далече от границата ни. За какво ляво, за какво дясно ще говорим? При положение, че ние трябва да развиваме икономика и когато трябва тази икономика наистина да успява и да генерира колкото се може повече средства и стабилност в държавата, тогава всички идеологии отиват на кино и трябва да бъдат забравени, което и се случва между другото. Две неща обаче има, които според мен въобще не са свършени през последните няколко месеца. И едното е комуникацията за бранда България извън България. Тоест да никой толкова се объркаха нещата, че не само ние, хората в България или хора, които гледат новините, не разбират какво се случва и кой къде е, вляво, вдясно, какво правим и в чужбина въобще не разбират. И ми се струва, че правителството трябва наистина да направи, ама още от буквално в понеделник, една много сериозна програма, отново ще го кажа, лого, слоган, представяне на България в чужбина. И второто е, разбира се, голяма подкрепа на бизнеса, който сега започва. Дали ще е стартап, дали ще са нови компании, трябва да има финансов,
финансова рамка, искаш да започнеш компания, ето ти 100 000 долара или там колкото е безлихвен заем, трябва да ги върнеш в еди какво си време и това нещо държавата го гарантира и мотивира и стимулира. Струва ми се, че бизнес е над всичко в момента. Ама наистина над всичко. Защо не се прави това, след като ето ние с вас сега сме седнали и вие споделяте конкретика в един вид стратегия, която да подпомогне бизнеса, оттам да подпомогне изграждането на България като бранд, като държава, за която ще се знае извън нашите граници, от чужденците, ще се увеличи и туристопотока най-вероятно. Защо не се прави? На първо място въпрос с приоритети, политически такива и прагматика. А на второ място, възможно ли ресурсно да се обезпечи? Най-вероятно да, тъй като бюджета може да бъде интерпретиран по различни начини и там балансите да бъдат преподреждани. В този смисъл е много важно да отбележа само една ремарка в часовете по национален брандинг, които имам опция да водя от няколко години. Се оказва, че младите хора изключително много обичат градовете си. Обичат и България в този смисъл. Правят едни прекрасни проекти, кратки аудиовизуални форми или тип презентации, с които показват отношение, личен ангажимент. Това защо не отива на едно по-високо ниво, вече професионално, като колегата, който споменава, той е един от тези, които особено много държат на темата и я развиват. Защо институциите в лицето на държавата и съответното министерство не предприемат категорични конкретни действия с ресурсно обезпечаване финансово основно, но също така и с хора и с време, така че да могат да съберат най-добрите идеи, да направят една обективна оценка. Защо не се случва тази динамика при положение, че всички около нас го правят и ние, не правейки нищо, стоейки на едно място, всъщност тичаме назад с страхотна скорост? Това наистина е много важно. Аз ти го обяснявам с това, че когато попаднат хора във властта на министерски или заместник министерски позиции или някакви такива отговорни длъжности, те се завъртат в тази безумна центрофуга на бюрократщината, на напиши докладна, дай ще ти одобря, внеси предложение, пък ще видим в колегиум, в бюро, в не знам какво си. Понеже споменах къща преди малко и че къщата ни трябва да е стабилна. Като влезеш в една къща, какво трябва да направиш? Първо да си я подредиш и след това да започнеш да имаш приходи, да може, трябва да плащаш найем, трябва да плащаш ток, трябва да плащаш разходи. Това е държавата, колкото и да е елементарно сравнението и образа, и тази държава трябва да има приходи. За да има приходи, трябва да има силна и добре работеща, бих казал, интелигентна икономика. Добре, господа, на финал сме на нашия разговор и връщам малко по-рано, когато говорихме за размитото вече ляво и дясно. Ако обаче отправя мисълта ви и фокуса ви към изборите, сега балотажа в София, това не беше ли абсолютно чист идеологически избор в някакъв смисъл? Може би случилото се в София трябва да ни даде основание най-накрая да прегърнем онова твърдение, че преходът е свършил. Защото крайното противопоставяне, характерно, особено за София, на онова, което се случи след 89-та, към това, което беше преди, вече се разтла, вече се, как да кажа, демотивира и видяхме и протестен, и вод с омерзение, и прагматичен вод, и изключително ниска избирателна активност. Тъй, че не бих казал абсолютно високопарно, че умряла идеологията, но със сигурност това е един пример, който може ясно да разграничи политическото от политологичното, особено когато правим коментари. Не, това в София не беше, в никакъв случай не беше политически сблъсък и не беше сблъсък на политически платформи или концепции или визии. А на идеология или това не? Беше... Не, нямаше дори идеология. Това беше популизъм срещу прагматика. И обратното, прагматика срещу популистични послания. Спечели прагматиката, обаче тя трябва да бъде сега реализирана. И ние трябва да видим дали наистина този екип, който има прагматични бизнес, конкретни идеи, ще може да ги реализира, защото няма да е никак лесно. За мен лично,
Аз не знам какво е преход всъщност и дали е свършил или дали не е свършил. Това е нашия живот и ние ще го живеем така. И не би трябвало чак толкова много да идеализираме. Слушах много социолози, които казват прехода, това, прехода, онова. Не, това е нашия живот. Ние трябва да правим добри неща, да печелим пари, да плащаме данъци и България да живее по-добре. И не е чак толкова трудно. Благодаря ви, благодаря ви. Хубаво е, че завършваме с доза оптимизъм. Ще ви очакваме отново в нашето студио. А след малко, уважаеми зрители, очаквам Василена Доткова от FactCheck.bg, за да я попитаме верни ли са твърденията на политик, че перки на вятърни мелници се заравят и вярно ли е, че въглищните централи в България печелят милиарди. Проверката на FactCheck.bg. Очакваме Василена след малко тук.